Ако вече сте научили спряжението на френските глаголи, то знаете, че има едни глаголи, които в трето лице множествено число нямат стандартното окончание ENT. На мястото на това окончание има ONT, което се чете като носово О, т.е. on. Тези 4 глагола са être, avoir, faire и aller. Това са основни глаголи, така че тяхното спряжение трябва да го научите наизуст още от самото начало. Формите на тези 4 глагола звучат така в трето лице множествено число. Ils sont, те са. Ils ont, те имат. Ils font, те правят. Ils vont, те отиват. Като тук много внимавайте как произнасяте ils sont, което S се пише, и ils ont, където звука Z идва от liaison между il за множествено число и глагола avoir. Причината това множествено число да бъде различно е, че както ви направи впечатление, става въпрос само за една сричка. Тоест, ако окончанието в трето лице множествено число се запази ENT, което е нямо E, тук не можете да образувате сричка. Затова тези 4 глагола правят изключение. Ако видеото ви е било полезно, споделете го с приятели.